жител на общината, отива на гроба на леля му, помен да прави и в същото време се установява, че на този гроб е погребан друг човек. Да. Ще може ли нещо да се направи на този човек? Който няма нищо общо с това семейство. Това в момента... Да, който няма нищо общо с това семейство. Юристите в момента обследват варианта, който да направим. Може би ще трябва да стигне до съдебно решение, с което да бъде позволено да бъде преместено тялото, но в момента не мога да ви кажа със сигурност по-точно ще бъде решението. Ами човекът, който е отишъл да копае, вместо гроба, който трябва да се копае, е изкопал долу. За стар гроб става въпрос. За стар гроб. Да. Вместо майката, където е било на починалото лице, където е била в лицето, което е погребано, за което става въпрос, беше социално слабо лице.